Отиваме на пазар в Масутис. Този в Драма е на 3 етажа и ще ви покажа нашите любими продукти. Ще се радвам, ако в коментар ми кажете според вас скъпо ли е, а и кои са вашите любими продукти, когато пазарувате в Гърция. Ето го и резултата. Хайде нека да разгледаме заедно нашите любими продукти от Масутис. Да започваме с торба номер 1. Имаме 2 кутии фета сирене. Ето това е нашето любимо. Като количество е 800 грама. В саламура е. С саламурата е 1290. 2 кутии. Разбира се, 2 кутии. И прясно мляко на Делта. Това е моето любимо прясно мляко. Прясното мляко е от 1 литър. 3,7 е като масленост. С 25% отстъпка е 2 евро, иначе реалната цена му е 2 евро и 70 цента. Фетата, както вече казах, е 800 грама, а цената е 11 евро и 20 цента на кутия. Продължаваме с торба номер 2. Нашите любими сокове на Лайф. Освен соковете имаме и едно страхотно мляко с какао. То е половин литър, а цената му е 1,75. А соковете на Лайф, те пак са на Делта. 1 литър са, по 3,30 са за бутилка. Имаме портокал и този е моя любим с банан, грозде и пъпеш. Торба номер 3. Сега да видим в нея какво има. Започваме с хартия, понеже стъклото на колата беше изключително мръсно и трябваше да го изчиста. Като марка е Мистер Грано и е 2,39 тази ролка. Един голям пакет близалки, 36 бройки. Вътре има XXL близалки, нормални близалки, плодови стикчета, дъвчащи бомбони и ментос портокал. Общото тегло е 400 грама, а цената е 3,99 и се надявам майката на това дете, за което съм ги взела, да не ме убие. Следва любимата ми моя ароматизирана вода, пъпеш. Имаме 2. 350 мл. Реална цена са 1 евро и 2 цента. Сега бяха дори на промоция на 92 цента. Иначе и в Хития има, но не знам точно каква е цената там. Може там да видите и най-различни други видове. Има диня, има ягода, има лимон, грейпфрут. Най-различни видове има. Следващото са тези бисквити или корабийки. Вътре са с пълнеж ябълков. Това е продукт любим на Иван. 2,98 е като цена. Италиански. Как да отидеш в Гърция и да не си купиш италиански бисквитки? Още малко от избора на Иван. Отново бисквитки в дубайски стил и с кремочан фастък и баклава, според мен, с кори от баклава, а не с кадаиф. Като цена са 3,79. Последното нещо, което Иван си избра, това са бисквитки с сусам и мед. Като цена са, сега ще кажа, 4,18. Последното нещо от тази торба са моите много любими бульони на Кнор. Зеленчукови. Дават страхотен аромат. Може би не всеки обича да готви с бульони, но аз много ги харесвам. Една кутийка от тях струва 2 евро и 14 цента. В кутийката са 12 бульончета. Това е последната торба и е с наистина моите най-любими продукти. Мисля, че по-добрият вариант е да ги извадя предварително и да ви разкажа кое колко струва. Започвам с душ геловете на L'Oréal. 400 мл са. Този е с охлаждащ ефект, а този е релаксиращ. Цената им е без отстъпка 4 евро, иначе сега бяха на промоция и бяха на 2,60. Следва течния сапун на Септона. Взели сме 3 пълнителя. От 1 литър са с аромат на бадем и роза. Цената им е 2 евро и 9 цента. Правят кожата страшно гладка, мека, хидратирана. В последно време това е любимата ми паста за зъби.
света и е отровно син, обаче е против плака и наистина зъбите стоят гладки, чисти цял ден. Като цена е 3,08 евро, ако не е на промоция. В нашия случай беше на промоция и цената й беше 1,85. В последно време любимият ми препарат за прозорци е този Ajax Triple Action. Той става и за дограмата също. Като количество е 750 мл, а цената му е 2,68. Най-любимият ми омекотител е Ленор, специално този, който взимаме от Гърция. Той е литър 722, в момента беше на промоция на 6,50. Има огромна разлика, между другото, в Ленора, който се продава в България и който се продава в Гърция. Този в Гърция, трябва да ви кажа, че ми вади дрехите изключително меки и много добре ароматизирани. И последно в торбата имаше ето този Ленор, 2 литра 650 на цена 8,49. Просто обичам да си имам повече. Споделете ми вашите любими продукти, независимо от кой магазин са, за да обменим някаква информация и да си бъдем най-вече полезни.